Здравейте, потребители на YouTube, аз с The Crazy на 69, днес започваме нова поредица Minecraft Ultra Survival, това е епизод първи. Чисто нов свят. Така си вземем чест. Сега нещата от честа ден. Познах това да ми помогне малко. Така. Ние сме много лошо място. Както е. Да видим съчици. Тук има доста. Акация. Така. Да. Само тук да направим крафтинг тейло. Ръчки. И един дървен меч. Да. Защото тук има доста кралички. Да се взема малко. Момент. Нормално. Графика. Бързо. Така направихме графиката на бързо. Тук е. Чая първо да ги трепите дървете, няма така много мръдат. Тук такова же много малко. Мисля, тук някъде не се е установила. Но да, тук е страхотно. Дебела горичка. Семеня. Да. Като трепах кравата. Ми даде семе. Не ми даде кравата, като трепах я подарих. Много бяга тази на крава. И там за малко и там ще да изпусна. Тук съм изпуснал вредите пържон. Не колко видали си нямам. Мъничко. Ще гледам да такова по 43 да благодаря си, или поне 30 за да мога. След това как го обрат за ден да се дърва. Колко дълго фиданки им 3. Като се поразвия вече, ще се направя градинка там за семена, за такива неща и пък ще направя такава. Но още не съм решил. Може би ще направя градинка за дървесина там. Дълго или както там да е. Но не съм решил да не стане. Не обещавам. Епизода мисля да е около... не е много дълъг. Като се направя всичко така къща. Не съм видял в това още. 52, супер. Супер. Сега да почнем да се направя някъде къща. Тук има голяма мина. Доста неща има. Ще се добра до нея и ще отида. Някакси.
Там има още крави, предпочитам да бия. И кожа. Така събираме говежда пържола. Това много бяга, после ще фана. Телефонът ми. Ето там е един удар. Да обиколим, за да мога да трепя другата крава. И да отида нататък. Ще паднеш, ще паднеш. Та крава сега ще падне. Само да не падна. Добре, не успя. Кожа 8. Те са установили, че да се разгледам малко още. Къде бъдат с горичка? Това местенце мисля, че е хубаво, много мъничко. Не, къде е? Как време губим да намеря място, където си. Ето къде реших. Направих на пауза, за да мога да реша къде. Тук е хубаво, това място ме харесва. Започвам. Да направим нещо. Това да бъде да се не свърши. Вземем ето. Много лошо. Другата дървесина и само още един стъпно стана. Сега да съберем и малко още едно. Един чест да направим. Даже два. Нямам толкова неща, но някъде. О, мага. О, не. Прицаках се, бях пуснал. Няма нищо. Е толкова. О, как ми бях така се прицакам. Врата няма да спрем пусто. Тук не само да работи образуването. Не вземи това. И това.
вземем ябълката. С тези две ябълки взема да се случи. Няма се бъде много. Сега ще ми изчезне вратата. Не изчезна. Объркам с Minecraft Pocket Edition. Къде ти живе? Много студено. Много ще забавя. Сега... Сега тук ли шпаламе? Аз не искам нещо да направя тук. Затова. Така. Не искам да правя. Не. Хубаво го трепах. Виж. Намерихме. Мага. Това е супер яка. Много пъти се намерва такива. Един насенки. Супер. На това... Виках... Мага, това ще си направя нещо като къща или не знам. Ще има спаунери, да. Тук някъде има спаунер. Това е много хубаво. Тук като трепа всички неща, ако има спаунери, да махне спаунерите. Да, сигурно 100% има спаунери. Не беше много хубаво да направим. Не! Фак! Ужасно. Няма да не ми изчезнат айтемите. Къде мрях сега? Какво му бил отзад, бе? Какво е това? Това е сигнализатор, но защо? Какво сигнализира? Аз не какво има тук. Какво има тук, бе? Къде ли ме точно къща в момента? Не мога ясно. Не разбира също къде съм. Това много още имах. Сега 100% айтемите ще са ми изчезнали. Сега ще падна... Дали смисъл да се намеря някъде тук. Штурката, където си направих. Да, трябва някъде тук да е. Вещица! Не! Сега ще му отрепи вещица. Мазгите вещици. Не съм я къщата. Хотя минимум. Къде е къщата? Къде е тази къща?
O, samo normalno цели сега вещи. Сега ще умра ли? Няма да умра. Отрова. Ajte mi se 100% se mi izčeznuli. Тъпата вещица пак е тука. Сега ще оттрепа. Тъпа вещица. Умри. Пък и аз умрях. този клип ще стане май дълъг. Ще ми разживявате с насянка. Какво ще ми даде? Две червени, ама не е много. Не са зомби малко. Ужасно. Умирам. Трябва си намеря нещата. Така затънтено място, къде я сложа. Там трябва да ми храна. Аз тук вече проверих. Като сега да намеря място, с пак бях. Нататък няма хора. Бях да спръгна сам. Да, ето ми ги нещата. Супер! Открих нещата. Те неща са много ценни. Намерих много неща. И то хубаво. Хубаво, че не умрях. Само един камън начин. Много хубаво тук е на мен. Това сега как го намерих. Тук не съм го отварял този час. Тук има спаунери. И то много спаунери. Трябвало да няма. Трябваше да направим друг. Мафака. Мразя. Добре, това е следващия клип.